Здравейте, пичове и добре дошли в това видео. Днес ще разгледаме новата Razer Viper отново. Тук при мен е Razer Viper 8000 Hz, която е апдейтната версия на стандартния Razer Viper, ще си поговорим за нея в това видео, какво са променили Razer, струва ли да си я вземете нея вместо стандартния Viper, ако вече евентуално сте си го купили или ако мисите си го взимате в момента. Но нека първо видим какво има в кутията, тя се отваря по новия екологичен начин на Razer и честно казвам на мен това не ми харесва, само поради една единствена причина, защото после трябва обратно да ги събера и неща, да ги опаковаме, да ги превера да изпратим мишката. Но от гледна точка на анбоксване, ако никога повече няма да връщате никъде, е доста готин начин да се отвори кутията. После затварянето е трудно, на мен това ми беше идеята. Но няма значение, нека да навизам детайли към това, защото има много важни неща за мишката. Да видим вътре какво има в кутията, освен гарационната карта. Имаме кафява кутийка, която като я отворим, виждаме нашия Razer Viper 8000 Hz, да буквално така се казва. И той е в е, малко пликче или по-скоро турбичка бих казал. Също така имаме книжка с инструкции, както и стикери на Razer. И да, това имаме вътре в кутията Кабелът ни е същия паракорд тип кабел, който Razer включвате в предишния Viper. Дизайнът е същия като на предишния Viper. Пак имаме два допълнителни бутона от ляво, два допълнителни бутона от ясно, защото мишката е ambidextr, което означава, че дори ако играете с лява ръка, ще ви бъде удобно за използване. И ако евентуално нали, бутоните от другата страна са ви неприятни и нещо без искате ги натискате, можете да си ги изключите от софтуера. Аз лично като използвах Viper Ultimate, бях изключил тези бутони от ясно, просто защото понякога без искам ги натискам и те се активират. Какво обаче е Razer Viper 8000 Hz. Така се казва името на мишката и тези 8000 Hz в името са 8000 Hz polling rate на мишката или броят изчисления, които мишката изпраща до компютъра ви в една секунда. Обикновенно геймърските мишки имат към 1000 Hz polling rate. Тази тук има 8000 Hz polling rate, което е страшно много и някои игри, между другото, не поддържат 8000 Hz, но това вече в софтуера можете да влезнете и да си го намалите на 4000 или 2000. Повечето игри поддържат 2000-4000 Hz polling rate, но а, игри като CSGO ще ви поддържат, а, игри като Apex Legends с някои фиксове. Видях в интернет, че има проблеми с а, тази мишка, но има фикс на това. Все пак проверете кой FPS играете когато искате си взимате Viper 8K Hz, за да видите дали въобще а, играта, енджина на играта поддържа 8000 Hz Polling Rate. С повече Polling Rate получаваме повече информация, по-точна информация и теоретично би трябвало да имаме по-прецизна мишка, по-добре представяща се мишка. Razer Viper като цяло, цялата линия е рекламирана към FPS играчите и затова говоря за FPS игри и неглежирам останалите видове игри, защото просто при FPS игрите може наистина да се тества а, да се тестват възможностите на Viper 8K. Така са, има ли разлика, нали важният въпрос е, има ли разлика след всички глупости, които ви казах, има ли разлика между 8000 Hz и 1000 Hz, което е мега стандартно, отговорът е зависи. По-скоро не. В <смисъл>, смисъл такъв, че аз лично не успях да усетя някаква... Наистина никаква разлика не успях да усетя, но просто чисто теоретично би трябвало да бъде по-добре, ако сте наистина играч, който е на високо ниво в CS, в Valorant, в Apex Legends, Fortnite и така нататък, може би ще усетите разлика. Няколко други неща има, които са променили Razer и може би вие няма да ги забележите, но например това, че теглото е с 2 грама по-тежко, може би заради новата технология, която са вкарали вътре или просто не знам често казвам какво са променили Razer, за да с 1-2 грама по-тежка от стандартния Viper. нормалният Viper беше към 69 грама, тази е 71 грама. Пак е изключително лека мишка, и а, не бих казал, че е тежка. Нали? 2 грама, според мен, си струва за да получите 8K polling rate. Друго нещо, което са променили е 20 000 DPI получавате с а, Viper 8 k и а, 20 000 в сравнение с предишното 16 000, което беше в нормалния Viper. Най-хубавото нещо от всичко това е, че Viper 8K, 8K, Hz Viper е на абсолютно същата цена, като нормалният Viper, като идеята на Razer е да спрат производството на нормалния Viper и това да бъде просто новият Razer Viper. А, на абсолютно съща цена получавате подобрена мишка с повече DPI. А, да, с 2 грама по-тежка. Ако тези 2 грама са ви толкова важни, можете да си вземете нормалния Viper. Все още го имаме на сайта, между другото. И е на абсолютно съща цена като 8K. Но тук получавате 8000 Hz, polling rate, пичове. -e, струва си, защото така по някакъв начин правите future proof, застраховате се в бъдеще, защото можете да си вземете 360 Hz монитор за напред или ако излезе нова технология 500 Hz и така нататък. И тогава вече може да има някаква разлика. Моят монитор, на който аз играя 144 Hz, може и това да е причината да не съм усетил някаква разлика. Може би на по-голяма частота на опресняване на монитора а, има шанс да се усети някаква разлика, но според мен по-скоро разликата ще се усети, ако вие наистина сте добър играч на играта и просто малките нови технологии ще ви дадат допълнително буст в игрите. Това е нещо, което аз забелязах всъщност, когато играх на по-високо ниво CS преди време и когато си смених мишката с по-добра мишка, наистина усетих голяма разлика и си казах вау, наистина тази мишка толкова време ме е дърпала назад. Сега тук промените, както казах, не са нещо фрапантно, но хубавото е, че Razer го правят един вид безплатно за нас клиентите, защото, както казах, на същата цена е. Ако искате да си я вземете от сайта на DesktopBG, линк отдолу в описанието, промокод Venom, който работи и за намалени продукти на сайта и знаете мнението ми за Razer Viper, -а. ако не го знаете ще ви го кажа отново Razer Viper е една от най-добрите мишки, които можете да си вземете гледайте и другите ни клипове за Viper, Viper Mini Viper Ultimate и така нататък защото а, вече много съм ги тесал от тия мишки, както виждате въобще не съм говорил за RGB-то тук въобще не съм говорил за формата тук, въобще не съм говорил за абсолютно нищо друго освен новите неща, които Razer са включили, защото според мен ако това ви интересува, можете да видите старото видео и ми се искаше да наблегна повече на новите технологии тук. Това ще бъде всичко от мен, надявам се видеото да ви е харесало, ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, напишете отдолу в коментарите вие какво мислите за новият Razer Viper 8000 Hz, струва ли си, много ясно, дори няма нужда да ми оказате, много ясно, че си струва, получавате по-бра мишка на същата цена, на една от най-добрите мишки, така или иначе, така че много ясно, че си струва. Чао и до следващия път от мен.